Так что нема ништо, гледај, таму се снимаш. Казва да седам долу. Много далеко, нищо не се види. Нека сега ще бъде. Тече това, слушай ги това. И почва да тече това, значи записваш какво е. Светко Мотов, директор на Техникум по туризъм, госпожа Маринка Маринова. Управител на автобусни превози ЕАД, господин Иван Стефанов. Директор на Държавно летищенство, град Плевен, инженер Юрий Николов. И майка на гост, госпожа Боряна Петракева. Този ден ще остане завинаги във вашата памет. И уверено на бойното съзнание, вие ще направите първото стъпка към своето възможаване и ще декларирате своята готовност да поемете трудностите на войнския живот. Приемането ви в резервите на Българската армия, град е голямо доверие, задължение и отговорност, които вие трябва да осъзнаете да имате. Благодарение за служите на родината, в края и ние не си проръжден си. Славянето на военна клетва, вие започвате своя нелег път на себедоказване пред вашите близки, които го обичат, пред вашите другари и командири, пред цялото българско общество. Турция гражда своя характер и ще изпитва своята воля и умение. Това е една нова градация на вашия свободен живот. Във всички му измерения на една нова основа, нова среда, ново съзнание, изграждането и една нова българският дори няма равен ефект. За своите неподобаващи потреби, той по своя начин е реализирал националните мечти и успявал идеята за национално обединение и суверенитет на България. За подмените членството ни в НАТО означава нови отговорности и съвсем трудно да се съвършенствата от съвършенствата от съвършенствата от съвършенствата на страната. Българската армия е непознала поражение. Българската военна авиация и войските по чрез отбрана имат богата военна история и са призвани да защитават родните родове. Вашата служба в градовете на военновъздушни сили е чест за вас и едновременно отговорност пред военните закони, заповеди и устави. Бъдете достойни за високата чест, която ви се оказва. Ей, аз съм е тук, на тези. Аз съм на 8. Знаменосци! Ала е го там отзад. Къде? Къде? Къде там отзад, бе? Той вика па там отзад. Чакай, бе, толкова. Съкрахте! Спокойно. Павло, и как върви всичко? Ето го, ето го, той се мина оттатък. Аз го видях, той ми се извиня. Ма не можах да я много ми тепериш ръката. Чакай се помести. Кой, кой? Кажете нещо. Снимам това момче Генчо. Където от него да се такова роля.